Здравейте! Днес ще ви покажа няколко смазващи корема упражнения. За да разберем как да смачкаме корема, трябва да знаем неговата функция. Коремните мускули имат три функции. Първо, стабилизират тялото, като го държат право. Тоест, ако вземем поза, която се опитва да усуча тялото, коремните мускули са тези, които ще се активират и ще държат тялото изправено. Втората функция на коремните мускули е да сгъват тялото напред или отдолу нагоре, т.е. да привеждат торса напред, което можем да направим по два начина, като привеждаме торса надолу или като повдигаме краката, като сгъваме тялото отдолу нагоре. Третата функция на коремните мускули е да привеждат тялото в страни, т.е. да го навеждат. Това можем да направим, ясно е, че с навеждане наляво-надясно, но това не е толкова интересно, защото всичко, което е, динамично упражнение, може да развие мускулите на корема, тези странични мускули. А ние искаме те само да се стегнат, но без да се развият, за да не разширяват талията. Талията трябва да стои мъничка, да стои прибрана, тясна талия. Затова ще направим стабилизиращи упражнения за ето тези странични мускули на корема. Така, първото упражнение, което искам да ви покажа, е от поза за лицева опора. Вземаме поза за лицева опора, като важно е тялото да е право в една линия, докато не е така ниско долу, не е високо горе, макар че това високо горе е по-добре от ниско долу. Тялото е в права линия. Стягаме корема, много добре стягаме корема. И от тази поза започваме да бягаме. Ето така. И тичаме. Направете 20 тичания в тази поза и просто ще смажете едновременно корема. В същото време ще активирате гърдите, ръцете и стабилизиращата функция на гърба. Виждате, направих само няколко повторения, а в същото време се увеличи пулса ми, задъхах се, което означава, че съм вкарала кислород и съм направила и аеробна тренировка. Разбира се, ще направя, ако направя 100 повторения. С няколко повторения това не е достатъчно. Друго мое любимо упражнение е позата дъска. Тоест, отново вземаме поза за лицева опора, но само стоим. Това е за стабилизиращата функция на корема. Просто държим. Стягаме корема, стягаме дупето, стягаме краката и държим. Можем да издържим така половин минута, една минута или 2 минути. Целта е да стигнем до 2 минути. А за ето тази страничната част на корема вземаме поза странична дъска. Отново стягаме целия корем и държим. Дишаме спокойно, държим така 30 секунди, 60 секунди или 2 минути. Невероятно напрежение за ето тази част на корема, за ръката, за рамото и в същото време стягате и гърба. Така, третото упражнение, което ще покажа, включва така любимата коремна преса на всички. Не знам защо всички са влюбени в това упражнение коремни преси, а то не че е лошо, но да кажем, че всички използват само него. А има стотици упражнения за корем и може да ви бъде интересно, докато тренираме. Значи лягаме по гръб и правим и вземаме следната поза. Ръцете са около ушите, назад. И от тази поза повдигаме краката до перпендикулярно на пода. От тук с коремните мускули стягаме ги и повдигаме ханша нагоре. Ето така. Сваляме дупето долу, разтваряме краката и повдигаме едновременно тялото и ръцете напред. И това е едно повторение. В тази поза стягаме корема в горната част, в същото време активираме външната и вътрешната част на бедрата. Затова това упражнение ми е много любимо. И отново повдигаме краката, корема нагоре, разтваряме, събираме. Това е едно повторение. Ако искате да имате плосък корем, трябва да съчетаете не само тренировки за корема, но абсолютно за всички части на тялото, защото само от нашите гени зависи къде горим мазнини. Не можем да кажем на тялото си, изгорим мазнини само от корема или изгорим мазнини само от дупето или от бедрата. Не, това зависи от нашия ген. Затова, за да имаме
балансирано тяло, за да сме здрави, винаги правим упражнения за цялото тяло и ако искаме да понижим мазнините в тялото, следваме диета с енергиен недостиг. Ще се видим скоро. Чао!